Готови сме вече за издаване на клиентите. Този страхотен Kia Sportage, трета генерация, доставен по поръчка и изцяло по критерии на наши клиенти. Изгледайте цялото видео, защото наистина този автомобил много рядко може да се срещне в такова състояние на тези километри. Иначе имаме най-големия дизелов мотор, 185 конски сили, 4x4 автоматик. Автомобилът е на 152 000 абсолютно реални километра, с пълна сервизна история до последно, проверен е и с Car Vertical, проверени и по GTP-тата в Италия, които е минал автомобила. На диагностика също всичко си излиза. Така че външно абсолютно никакви забележки. Автомобилът е наистина в перфектно техническо състояние. Клиентите ни се довериха. Обслужихме двигател, нови биалетки имаше за смяна и получават и гаранция за автомобила си. Автомобилът идва от Италия с чисто нови зимни гуми. Ласа 25-та година ДОТ. Така че при нас абсолютно всичко е реално, без никакви прикривания и така нататък на състояние на автомобила. Ако сте гледали клипа при разтоварването, също сте се убедили в състоянието. Имаме бяла перла, не е обикновен цвят, ребел изпълнение с доста екстри за модела. Имаме най-хубавите стопове, изцяло LED, камера за заден ход. Имаме също и теглич, който го махнахме. Абсолютно никакви ръжди. Автомобил 2015 година в перфектен вид. Чисто нова резервна гума, крик, теглича е тук, имаме ключове, аптечка и триъгълник. С Infinity озвучение сме, субвуфер в багажното пространство. Автомобилът е буквално с 95% от екстрите за модела. Ето ви от тази страна. На оригинална боя е. Няма нито един пребладисан детайл с уреда за измерване на дебелината на детайла. Всичко беше проверено. Иначе имаме биксенон с LED дневна светлина. Долу си имаме халогени. Вътре с поръчков двуцветен салон. Сега ще го видим. Черно с бяло или сиво. Не мога да го определя. Не е толкова точно като бяло, но двойна панорама. Подлакътник с къп холдери имаме и ще облегалките. Все едно отзад не е ползван този автомобил. Подгрев на задните места също имаме. Минаваме отпред. Изцяло keyless. Безключово отключване, заключване и запалване. Тук нещата са ясни. Огледала с подгрев и прибиране. Прагове Sportage. Електрическа седалка. Тук бутоните също са налични. Два режима на шофиране, нормален и еко. Система за спускане под наклон, изключване на ESP-то. Мултиволан с най-голямата мултимедия за модела. Съответно имаме и две зони климатроник с подгрев на предните места, с самопаркирането, асистента за паркиране, заключване на диференциала, 6-степенната кутия и ето и километража, който ви казах, че сме го проверили по всички възможни начини. Автоматични фарове и чистачки и страхотен автомобил. Благодарим за доверието на нашите клиенти. Със здраве да си го ползват. Разбира се, беше доставен на цена без конкуренция на пазара. Така че, ако и вие желаете изцяло по ваши критерии да намерим автомобил в подобно състояние на реални километри, може да се свържете с екипа на Titanium Cars. До нови срещи!